Защо не може да излезеш от безпаричието, дори когато се стараеш? Здравейте! Днес отново съм с вас аз, Златина, международно сертифициран трансформационен коуч, практически психолог и арт-терапевт. И днес ще си говорим за нещо изключително важно. Останете до края, за да разберете защо бедността всъщност е не просто външно проявление, а тя е резултат от други много по-дълбоки фактори. Има нещо много важно, което рядко хората си признават, когато става дума за пари. И това е, че проблемът никога не е само в самите пари. Да, парите са инструмент, който решава проблема на повърхността. Но причината, защо при едни хора ги има, а при други не, е много по-дълбоко. Защото бедността не е просто липса на пари, а тя е състояние. Тя е състояние, което променя начина, по който мислиш, начина, по който вземаш решения, начина, по който виждаш възможностите пред себе си. И в случай, че не знаеш това, което ще ти разкажа сега, то ти може безкрайно да се стараеш, да работиш, да търсиш варианти и въпреки това да стоиш отново и отново в същата точка. Представи си една много проста картина. Представи си, че си паднал в дълбока яма и в ръката ти имаш само една голяма лъжица. Ако мислиш спокойно, ти ще разбереш, че единственият начин да излезеш оттам е да започнеш бавно да копаеш стъпала. Да, това няма да е лесно. Да, това ще е дълго. Но е реалният изход. Но, когато вие сте в състояние на стрес, каквото е състоянието, когато човек е в тотално безпаричие и не знае как да се справи с следващите дни, то тогава в тялото се случва нещо съвсем различно. Тогава всяка клетка започва все едно да казва: направи нещо веднага, направи нещо веднага. И ако се върнем към тази яма, то вие сте в състояние, в което започвате да скачате, да се опитвате да се хванете за ръба, да търсите бърз изход, пак падаш, пак ставаш, пак скачаш, изтощаваш се, едни панически действия и в крайна сметка оставаш там, където си бил. И най-интересното е, че дълбоко в себе си ти знаеш, че това не е решение, но не можеш да спреш, защото ако бездействаш, то това за теб е непоносимо. И по абсолютно същият начин работи вашият мозък в условията на недостиг на пари. Когато човек живее в постоянна фонова тревога, а това се нарича фонова тревога, защото ти си в един постоянен режим на тревожност, тялото ти влиза в режим на оцеляване. И това не е просто психологическо състояние. Това е биология. Активира се тази част от мозъка, която отговаря за така наречената реакция бий се или бягай. Тоест, човек постъпва по начин или да прави такива хаотични действия, или да се опитва да избяга, но в същото време се изключва зоната, която му позволява да мисли стратегически и да планира. И в този момент човек започва да взема решения не от възможностите си, а въз основа на страха си. И в този момент човек избира не най-доброто, а най-бързото. И той не мисли за след месец или след година, а мисли как да облегчи напрежението сега. И това прави нещата още по-трудни. Защото хората често правят неща, които отстрани изглеждат нелогични. Взимат кредити с високи лихви, харчат импулсивно, съгласяват се на лоши условия на работа, не защото не са умни, а просто защото в този момент мозъка не работи в този режим, в който може да взема правилни решения, а работи в режим на оцеляване. И тук има един още по-дълбок слой, който почти никой не осъзнава. И това е идентичността. Ти не взимаш решенията си само според ситуацията, а ти ги взимаш според това какъв човек вярваш, че си. Ако вътрешно ти се възприемаш като човек, който вечно няма пари,
Ако ти вярваш, че си човек, който вечно няма пари, ти ще взимаш решение като такъв човек, дори когато имаш възможност за нещо повече. Ще избираш сигурното, но ограничено. Ще отлагаш, ще се съмняваш, ще пропускаш възможности, които дори няма да забележиш. Просто защото ти действаш като човек, който няма пари, защото смяташ, че си такъв. Това е твоята идентичност. И постепенно това ще се превърне в затворен кръг. Ти ще действаш по определен начин, ще получаваш съответните резултати, които още повече ще затвърждават, че ти си човек, който вечно няма пари. И тук идва моментът, в който много хора казват: добре, аз ще започна нещо ново. И това е чудесно. Но тогава се случва нещо много коварно. Когато започнеш да правиш нещо ново, да учиш, да пробваш, да излизаш от зоната си на комфорт, ти неизбежно ще почувстваш дискомфорт. Защото когато човек още не е започнал, той живее в своите илюзионни представи на това колко прекрасно ще бъде. Но когато започне, той тогава вижда, че всъщност не е точно така, че има объркване, че има грешки, че има дискомфорт. И мозъкът много често интерпретира това по грешен начин. А именно, той ти казва: това не е за теб. И ти се връщаш обратно към познатото. А всъщност би трябвало да си кажеш: това е просто ново и за това ми е трудно. И да продължиш процеса към израстване. Това са две напълно различни неща. Първото означава, че си процес, а второто означава, че се отказваш. Затова, ако искаш реално да започнеш да излизаш от ситуацията на бедността, първото нещо, което трябва да направиш, е да започнеш да наблюдаваш себе си. Да видиш какво правиш, когато ти стане трудно или неприятно. Дали посягаш към телефона, дали започваш да скролваш в интернет, дали отлагаш, дали търсиш нещо, което да те разсее. И вместо просто да го правиш автоматично, да се зададеш един елементарен, но много силен въпрос: аз сега това го правя вместо какво? И още по-важното: какво всъщност се опитвам да не почувствам, заменяйки това, което всъщност трябва да правя, с това, което правя в момента. Защото в повечето случаи ние избягваме не самата задача, избягваме усещането, което тя предизвиква. И когато осъзнаеш това, когато започнеш да го виждаш, когато започнеш да се задаваш тези въпроси, ти вече имаш избор. Второто изключително важно нещо е средата, в която се намираш. Хората около теб, разговорите, които водиш, съдържанието, което гледаш. Всичко това отразява твоят поглед върху живота, върху това, което се струва възможно и нормално. Ако си заобиколен от хора, които живеят в постоянен недостиг, техният начин на мислене ти изглежда естествен. И тук понякога се налага да направиш труден избор, да ограничиш контактите, които те дърпат назад, и да започнеш съзнателно да се обграждаш с хора, които са постигнали това, което ти искаш. Защото мозъкът учи чрез примери. Ако няма пример, той няма как да изгради този път. Третото нещо много важно е тялото. По пътя за промяната изключително важно е тялото. Защото начинът, по който мислиш, зависи директно от това в какво състояние е тялото ти. Ако не спиш достатъчно, ако нямаш енергия, ако не се движиш, мозъкът ти просто няма ресурс да мисли дългосрочно и да взема качествени решения. Това е условие, без което промяната е невъзможна. И накрая последното нещо, което може би е и най-трудното. Ако искаш различни резултати, трябва да правиш различни действия. И тези твои нови действия може да започнат да променят средата ти. За някои хора около теб те може да бъдат изключително странни. Ще срещнеш неразбиране, ще има съмнения, понякога дори критика. И точно в този момент повечето хора се връщат назад, защото искат да останат приети. Но истината е, че не можеш едновременно да останеш и същия човек и да имаш нови резултати. В един момент трябва да избереш
кое е по-важно за теб. И излизането от безпаричието не започва от това да правиш повече. Започва от това да мислиш и да действаш като човек, който вече не е там. Който е по-високо по стълбицата. Който е излязал от тази яма. Който е на друга позиция. И едва тогава всяка малка стъпка започва да работи в твоя полза. Ако видеото ви е било полезно, бъдете така добри, харесайте го, напишете коментар, споделете го с други хора, на които може да бъде полезно и се абонирайте за канала ми. Благодаря за вниманието и до нови срещи!